Здравейте! Добре дошли на поредното издание на Джонен Фестивал, поредното ефтино издание. Последното го прескочихме, но това решихме да не го прескачаме. За добро или за лошо, надявам се за добро. Сега ще поканя по традиция директора на фестивала да каже откриващи думи. Светослав Николов, дами и господа! Здравейте, малко маскирани сме днес. Трябва да спазваме тези изисквания. Радвам се, че въпреки цялата тази интересна ситуация, в която се намираме, ателието ни е някакси пълно и по някакъв начин културата все още се случва и се надяваме да продължава да се случва, за да не ни заливат само с гадости, но и да си правим хубаво. И така. Последното нещо, което искам да ви кажа, е, че фестивала сега е 18-то издание, 8-ма година. Надяваме се да издържиме повече и така да има все още и много хора, които се представят при нас. Мерси, това беше. Благодаря. Пак по традиция ще дам думата сега и на Николина Богданова. Всъщност сега ще и дам думата като художник, защото Аня Икономова няма, нали? Не. Не е дошла. Десислава Тодорова също Аня няма. Тя има представител. Тя има какво? Представител. Представител ли тогава трябва да излезе, да. Да. Но, добре, но нека Николина Богданова да излезе и да каже и тя няколко думи и за своята изложба и за всичко. Здравейте. Много се радвам, че сте тук и има публика на живо, защото варианта беше да няма изобщо никаква публика. Фестивалът е малък, но работи и е успешен. Тук са стартирали много хора и много се радвам, че е 18-ти път. Аз участвам почти всеки път и съм много щастлива. Този път участието ми е с Анна Икономова, която няма възможност в момента да присъства. В дъното има 4 картини. Облаци с нещо е темата. Идеята беше да рисуваме облаци, което е трудно. И с нещо трябваше да предизвикаме себе си. И така всяка е потърсила нещото. Нещо до себе си. И е сред облаците. Ние се предизвикваме не за първи път. Заедно работим отдавна. И участваме тук също, като екип. Това не е поредното участие. Браво!